Сериозен брой свободни работни места 16 са обявени за специалисти с висше образование. Най-много се търсят лица с медицинско образование, лекари, медицински сестри, фармацевти. Продължава тенденцията в района да се търсят масово работници за услужващата сфера, продавачи, готвачи и други. Сериозен е и дефицитът на работници, машини оператори. От общо 88 обявени към днешна дата свободни работни места в бюрото по труда, 30 от свободните позиции са за безработни с начално образование, а всички останали за хора с основно и средно образование. През изминалата седмица не са обявени свободни места за учители в района за сметка на възможности за реализация на безработни млади хора до 29 години по схема за младежка за етос. Обявените места са за два компонента – стажуване и обучение. В тях безработни млади хора, отговарящи на възрастовото ограничение, могат да си намерят ангажименти или да се обучават сферата на електротехниката, електрониката, моделиерството, сладкарството, както и в умения, изискващи компютърна грамотност и базова чуждоязикова култура.